Здравейте! Днес ще правим пилешки салат. Сваряваме цяло пиле и добавяме подправките. Обезкостяваме си цялото пиле. Пиле. Може да се хапне малко. През това време разтваряме малко желатин. 50 мл столичка. Оставяме за 5-10 минути да набъбне. Една лъжичка чесън, една лъжичка черен пипер и една лъжичка сол. Стискваме сока на едно настъргано цвекло, за да се отцвети и да има един хубав цвят на копешки салам. Набъбналия желатин слагаме в малко бульон, топъл. Добавяме желатина с бульона. Пасираме всичко в влажно шише и слагате сместа. Прибираме в хладилника за един ден. Само за един ден. Ето го и нашия салат на следващия ден. Вкусно!